И Коста приятелчета, аз съм Тедо, както ви обещах от миналия клип, да се направя гъс 1000 копии. Аз съм сега 993. Искам да лайкнете видеото, да се абонират за канала. Пак повтарям, да станем 50 абоната, за да може да правим лайв в ютубчо. Всяка събота и петък. Така, първи раунд ги взимаме тук. Много е добре. Сега още един раунд и става 1000 копи. Беше много лесно. Много копи вдигнахме, обаче без исках и да опуснах моето емотикон. Така. Колете дет. Трябва да видим това. Как забравих името? Да. Иначе 2 в 1. 1 в 1. Тя Пайпър е добре, има хайпер без това. Не ще убий Пайпър. Те се чака малко повече да дойде зоната чака. Без това ще стане малко по-дълго клипче, защото забравих да стримвам и забравих, че обещах да такова. Изхъби си хайпърчето. Забравих да стримвам и да снимам. Сега дет, поне так му се отброши. Тук сме си моят приятел. Стилян. Може би ще загубим, не знам. Както гледам. Колите си мисна палара. Така, иначе 2 в 1 сме пак. Айде. 1000 копи стана вече този гъс, мезливия. Много добре. Няма да давам play again. Ето го, ако искате да догаднете, много добър. Скоро стана 50к. Не знам кой ми пише браво. При положение, че имам много. На 1000 копи. Приятелчета, сега ще пусна някои по-слабички. Айгором. Ще вдигна няколко копи, защото да не е само гъс, как го правим 1000. Някъде към 8 минути видеото. Тук сигурно може и да набият. Кадгената. Митри пристига. Така. С гром не съм играл от бая време. Да. Той е дет. Сигурно да. Дет ли? Не има пауър. Има Кенджи и Джин, така че той си чето някаква направи. То дали само Джина го контри пък. Да. Някакво остане приятелчета. Много добре. Ако искате да играете с мен, пишете долу в коментарите никовите си. Ето го и поредния win. Така. Може би още една-две игрички ще направим. Ако да му вдигнем копите на Джинчо.
че аз трябва да си вдигам примерно шелито, другите броли дето са ми на 1000 купи. Са ми по много малко купи 1000 нещо и 6. Дори не знам как не взех пина. Много малко ми ставаш до 35 ранг. Опа. Да, той е 100 вече. Да, джиджи. Сигурно може да загубим тази игра. Да, така е. Колото за малко да ми беше станало 34 ранки, после ще да го пушна до 35, ама то е много трудно. Да. Явно тук ще загубим. Да. И приятел, че това беше от това видео. Харесайте, абонирайте се канала и ай чао.